Добре дошли в канала ни през месец май. Месец май носи усещане за топлина, хармония и нова енергия. С всяка изминала слънчева минута тялото и душата ни се изпълват със светлина, природата оживява, а ние усещаме все по-силна връзка с нея. Това е идеалното време да се погрижим за баланса в организма си. През този месец ще се посветим на ендокринната система, онази финна, но мощна мрежа от жлези и хормони, която регулира жизнените ни функции и общото ни благосъстояние. В рубриката «Кратки хомеопатични картини за спешни лекарства» ще обърнем специално внимание на средствата, които могат да ни предпазят от заболявания, пренасяни от кърлежи, едно от най-актуалните здравословни предизвикателства през топлите месеци. Останете с нас през месец май, за да се потопим заедно в света на природното здраве и хомеопатията.